Дизел, къде са покрити? Тук поздравей. Чакай да те хванем. Здравей. Вдигни главата, де. Ама си смешен. Къде е момчето? Къде е момчето? Къде е момчето? Къде е златното? Дизел, елай ти. Мерцедес, ела. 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 Оле-ле, оле-ле, оле-ле. Не става така. Абе, ще душиш, бе, глупи. Мерцедес. Мерцедес. Къде е момчето? Къде е момчето? Ай ти малък мой. Ай ти малък мой. Къде сте сега? Дизел, Дизел, покажи му цонката. Покажи къде е на момчето глазичката. Мерцедес, ела тук веднага. Ще паднеш там. Мерцедес, ела тук. Турбо. Ах, вие непослушни.